И здравейте на всички, добре дошли в моето ново видео в този канал. След нам си колко месеца от предишното там от пълна реакция на съдбина кръстопът или там каквото беше. Сега с един друг приятел, кажи здрасти на хората. Здрасти, здрасти. Ще реагираме на най-популярната песен в TikTok в последно време. На една супер слаба певица, Светрето или там както е тъпото име. Искам да видите коментарите просто. Никакъв хейт за нея. Много от вас ще кажат, че ние сме хейтери, след като сами заедно да ви реагираме на тази песен. И да, вярно е. Let's go! Просто... искам да кажа какво мислиш за началото на това уникално видео. Искам да кажа, че този креват, на който лежи, е много здрав и искам да си поръчам такъв, защото да, много е здрав. Да, буквално. Гледай къв тумбък, бе, брат. Разходи да сладините малко. Малко. Малко, брат, малко. Леле, колко ли е далече от гледалото на това? До леглото. Якъв то номер? 08999000015. Това да ви е същи номер? Извънни проя, брат. Това ще е добра идея за... Да, я звъня. Бих го направил, ама... Направи го скрит номер. Не знам как да изкрия телефона на iPhone, брат. Хаштаг някакви числа 2. Би го, мен това. Това ще се пробва някой друг път. Ladies and gentlemen, Леле, друса слани. Светлето. Телефона напомня ми днеска за тебе, но няма време. За стари грешки подсещаме. Стари грешки? Че е дало пари да почне фитнес, примерно? И се отказала на втория ден? Дали е дала изобщо? Аз мисля, че е твърде много разстоянието от нея до фитнес, от къщата и до фитнес. Възможно. Тя максимум. Брат, тя ми привича на тази дебелата от Clarence, by the way. Георгий, за какво стана на въпрос? Чакай, да... Чакай. Clarence, как се пише Clarence? Видявайте, май така. Как така, бе? Фат... Лейди... И ще пъкне, брат, би трябвало да... не. Да. Чакай, Clarence. Добре, сега. Еги, бе! О, да, между другото, приличат си, да. Аз виждам някакви привики, па не знам за вас. Да. Окей. Отново ще пълня. Излизам късно и късно прибирам се. Зла порода съм през камина. Какво е тя? Зла порода ви каза? Да, зла порода и кажа, че... Желанието нека съм си замасна вън, всеки иска дън. От сега съм графанта ти мокър сън. Интересно. Да, брат, преди малко после похвали, че са и махнали вечерния част техните. Чули? Брат, значи нещо, ама... Късно излизам и късно прибирам. Виж, брат, този креват е на лимите си в момента само с нея. Буквално ако този креват отиде някой средностатически мъж, който е на... който е поне 70 кила. Ти знаеш какво ще стане с това, го? Това ще се пръсне. Аз мисля, че вече над лимита май е. Да. Брат, искам да си намеря и аз някакъв такъв креват ти от си, брат. Та е повече от 150 кила и съм убеден даже. Ти от ли си, ако не е над 200? Правилно. Брат, тя ако се пише в WWE, примерно както Ния Джакс, човек, та ще е... Не, как беше? Чакай. Пайпър, брат. Даже тя не е толкова дебела колко нея. Май. Не, там не е чак толкова дебело. И виж какво излиза. Пайпър Нивън comes out as bisexual. Да, то никой мъж няма да си фана такъв. Словом, бат. Не е вярно. Има такива. Има такива, брат. Никой себе уважаващ. По съм съгласен. Погледни, брат. Но тай се е случило случка, брат. Пайпър, та свинята, брат. То срещу Кайдан... Катана Чанс, май... брат, така. Стискаш юлици, моето момче. Ще тая за тебе, вече не я И този пич в момента е на вълна congratulations, it's a celebration. Да, виж какво си поръчва помежду другото. Виж какво си поръчва. И какъв размер, колко пъти хексел е размера? Какво е това?
Това е някакъв сайт, който не знам кой е. Леко. Тъп, явно. Не знам, ама Да, колко си пъти поръчва Хиксел. Брат, погледни момичетата, които рекламират въпросното бебе. Това колко пъти ще трябва да го скъсате да се събере в него. Не, ти представяш ли си... Брат, погледни ръката на тая. Погледни ръката и я сравни, примерно, с нашите. брат. Да, има бати мечката лапа, брат. Ти лъти си. Абе, брат, ти отли си едно пръса като кебабче, бе. Абсолютно. Как ска? Бюс мода. Демек за свине? Ма ви такъв свин, брат. Я искам да го видя това. Господи, боже, господи. Верно го има това, човек. Искам да видя колко е средния размер, помежду другото. Подготовката е изцяло за... Очаквайте от 21 февруари. Не, тапо. 100% е такова. 100%... Брат, тука, що ме плюс мода, нали, за Сигурно. по-oversized. Най-малкия сигурно е такова. Виктория Зайкова. Това е тая от Hell's Kitchen. От Hell's Kitchen, да. Размер до 8 пъти XL. Да, яко. Да. Доста яко. Бата, важното е всеки да се харесва принцип, нали, ама фанането малко ми е прекалено. Да. И защо има някаква негърка на стената по тялото? После ще кажа да напишеш, да покажем на още една нейна колежка. Така да го кажем. Да тушиш Травмирам съм. Имам тъп въпрос, къде е врата? Брат, аз съм травмирам до живот. За мене вече си просто фен. И я ходи да избиваш комплекси с друга. Каква услуга? Пичове, за тези, които гледат, сега искам да кажа нещо. Има, предполагам от вас, някои хора, които са искали да бъдат певци. Или ако са момичета, нали, певици. И се казали, че не могат. Щом това създание в момента е направило видео, което има 206 000 гледания и гърми в TikTok. Защо и вие да не можете? Колко по-зле да сте от това създание? Ще ми направиш така на мен. Зла порода съм, пръска ми на сън. А на теб желанието нека сън. Си за масна вън, всеки иска дън. От сега съм графанта ти мокър сън. Брат, моят креват няма да може да издържи още 300 кила отгоре, by the way. Да се Ама ти да не се викаш кривито. Братот, аз съм сигурен, че матрака на самото легло ще се скъса, човек. Абсурд. Остави на мира сега. Не ви знаеш как като спиш дълго време на един матрак, то се заформя по тялото. Так, само да е седнала човек и това направо дупка в напал. Не, моя само да смени малко картинката, защото ще става травмиран. Добре, май още по-травмиран. Това си го скриншот на човек. Видите, на профил на Discord. Искаше! Айде. Хайде, след малко. Поне си прави кефа, брат. Поне си... Буквално нормален човек е така. Вижте къде ми е курсора на мишката. Вторион. Така. Широк. Тя е колко трима. Окей. Буквално единият крак е колкото главата ми. Главата ми и твоята. Даже май е по-голяма. Зла порода си, Фу? Има им... Веневин. ако ги редиш като мен и тях ли ще ги въртиш? Пак на пръста си, край омръзна ми, ако тръгваш... Разлитам си обаче. Кой е то певец, който Значи... се е направил? Веневин. Къв си ти е? Ето, виж, горе виж, тая руста, виждаш ли? Това е колежката. Аня Великова. Той я знам, бе, брат. Да, това дет пееше в България, търси талант близалка. Да, спомням си я тази. Ето е близалка, я пусни Това го знаят всички. близалка. Чакай, вин това. Това, Веневин. това. Я че ме стана любопитно. Това е това. Ето го. Давай, я гледай къв. Не, този шрифт и това е дитва. Да. Това. Къв е шукаритета.
Но ме кефи как тя дори не седна, байде. Гледаш къде сте, бе? Я. Това момиче седна, тя не. Защото тя... Не, стой. Тя, то ако Окей, седна, какво ще чакай, стане, ще пусни. падна доста от високо. Стой. Как се коеш това, бе? Забавяше. От настройките. Абе, видях го е. Това да се види на забавен кадър. Ето тази сяда, бе. Той у нас седи отгоре, брат, и чака кадъра да бъде с мене, защото е... малко... слабичка. Искам да видя тази, има ли още някаква песен, by the way? Да, има. Не бе, това не е такова, бе, това е визитката и за шоуто. Здравейте, казвам се Свето, на 27 години от село Кесарево за Одиовен. Вече 8 години живея в София, работя в известна марка пицарии, но това доста... Личи! Да, ама май ти ядеш от стоката. Певица. А това не е ли забравено по принцип? По принцип е. Колко мога да те справя? What? Това е някакъв сериал ли, бе? Ама това няколко катериалите май ми беше излизало. на това. Пичове, ще реагираме на това, обещавам. Е така като има фън, човек. Това окачваме сега и направо мога да записваме следващото. Така че да, за това гледане. Не знам дали ще кача видео следващите няколко месеца, сигурно, ако въобще кача. Но да, надявам се все пак това видео да ви е харесало. Ако е така, ударете ни лайк, абонирайте се към банката и ще видим следващия път. Чао!